Здравейте, аз съм Хиробран 91 и днес играеме Майнкрафт. Сигурно се чуете, що съм на флайт, съм на креатив, защото ще си правя вилич. И така, ще почнем да строим такива на кила, вече си знаете там. Значи, взимам дърво, взимам малко, как се събища. Значи, ние вземем това и ще вземем какво друго. Ще вземем малко тухли. Аз пък трябва мръдна мъга, бе. Тук малко тухли вземем. Вземем малко такива. Ще вземем така, стълби и дърво. Нека да почваме, ама аз искам да е от това дърво и ето такива върти. Не, ето те тук, по-хубаво. Така, 1, 2, 3. 1, 2, 3. 4, 5, 6. Така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Е така. И тук ще вземем това дърво. Сега са две врати. Тук се прецакаха май с една. Гледам кейси под прикритие. И тук ще е така 6. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Тук го махаме. Правим така. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Дай сега да видя колко са. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Е така. Сега да го напълним цялото. Нека ще слагаме стъкла, често сега първо да направим къщата и в другия епизод ще обзаведем. Аз пък коса лега да се отсложа тук отгоре. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Не трябва да правя 5, защото 6 е така. 1, 2, 3, 4, 5. Така. Надявам се да не се получи хубаво тази къща. Е така. Сега изтука 5. Чак сега тук са 1, 2, 1, 2, 1, 2 по 2. Така. 2, 3, 4, 5. Един, два, три, 4, 5. И тук как се? Изтука си така. Опа. Ама то така е по-яко. Тя сега да го щупа. Тук така, тук. Ай стига, бе. Така.
Не знам да стане нещо хубаво. Аре, бе. Сега сложните букви, вече да слагаме грас. Там, където е дърт, да слагаме грас. И тук има да. Тук е това готово. Това на колко етажа ще на един. Тук са никак ако се получи. Сега може да направим нещото такова сега тук. Така. Така и така. Така. Така и така. Така. Така и така. Така. Така и така. И сега ще направим тук ето така. И тук. Опа. Ето така. Тук ето така. Не знам, тези клипове сега тук за Village ще ги правя само по 10 минути. Стане 10 минути, трябва да го спра веднага. Първо ще сложим дървените слабове. Опа. Е така. Сега вземем те така слабове. Тук трябва да има майче два. Така. Чакай само малко. Така. Опа. Тук така. Аз пък. Те намаля звука. Защото иначе пък не се чувам след това. Тук съм пропуснал и там съм пропуснал. Аре, бе, не мога с погода. И тук слагам. Така. Сега. Така трябва да е така. Чакам да видя дали. Така едно и също или е по-високо или по-ниско. Сега тук да сложа до това. И да, така си. По-ниско, да. Само тук да си пусна светло, да. Така. Само да си довърша тук това и да спирам.
Към това е за този клип. Надявам се да ви е харесал. И ако мислите, че е хубаво да направя сега вилич, тук да е много голям, след това ще направя един портал към Мада и ще направя още един. Пишете в коментарите дали ще ви е забавно да ме гледате как го сторя. И това беше за този клип. Надявам се да ви е харесал и чао!